ще играят по един и същи начин. Надявам се съдията да няма проблеми с нагласянето. И двамата имат относително един стил на игра. Полския състезател ни показа едни комплексни качества. Комплексни имат по един и същи начин. Ще наложи ли своята техника? Украински подход в играта на полския представител. Игра в центъра, изключително красива игра. Това може би ще е най-дългата среща, дано не правят това. เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ Страхотен сблъсък. Откъде тая енергия? Невероятна издържливост на състезателите. Кой кога? Отвори се азербайджански състезател. Може би въпреки всичко беше грешка на поляка да влиза точно там. Много трудно за отсъждане е тази среща. Виждате 4 вдиг. Виждате как се... Тук точно в